Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Трябва ли гласуването да стане задължително? Ами според мен да. Защо? Ами всеки трябва да даде гласа според мен. Вече не знам. Ами по принцип трябва, но не знам как ще се осъществи. Защо? Ами защото когато е задължително, тогава вече ще бъдат реални гласовете. По принцип да. Еми ако по време на избори, ами трябва да се гласува. Ако не се гласува, как може да изберем някой без да го гласуваме? По принцип да. Защо? Ами така, смятам. Еми защото би трябвало всички хора да ги интересува тая работа, а не да чакат на готово. Тъй мисля. Според мен да. Защо? Ами защото ние сме нация, която... Ако не е задължиш да направи нещо, няма да го прави. А след това се сърдим на останалите. Не гласуваме, след това се сърдим. И затова, според мен, май трябва. Трябва ли гласуването да стане задължително? Според мен трябва, да. Защо? Защото така... как да кажа? Не мога да преценя като цяло. Но... По-реални ще бъдат изборите като цяло, защото и по-малко ще бъдат манипулациите. Много години отсъствам в България и няма мнение. Според мен не. Защо? Но защото всеки си има мнение по този въпрос и сме доволни от тези, които ги избират. Според мен би трябвало да има по-скоро ограничение от гледна точка на образованието. Защо мислите това? Много добре ви известно, че има малцинствени групи, които максимум стигат до четвърти клас. И смятам, че като поглед върху нещата и като отношение към изборите не могат да бъдат равностойни с другите. Иначе по отношение на възрастните хора, там вече е по-различно, кой както може да прецени нещата и който както иска да гласува. Но не смятам, че трябва да бъде задължително. В край на края ще си прав на собствен избор на човека. Да, трябва да стане задължително. Защото тия, които не гласуват, нямат право да протестират сега. Не са си направили труда да отидат до урните. Да, за да участват и младите хора. Защото всеки трябва да има някаква съвест, че като гласуваш, нали, имаш право на глас и като гласуваш, все пак ще се вземе под въпрос и политиците може би ще са малко по-добри един ден. Да. Ами предполагам, защото всеки има право на избор на мнение. Да, трябва. Защото всеки човек трябва да изрази правото си на мнение, за да може после да застане зад някаква позиция, защо някой е бил избран, защо точно така се е случило. Трябва да има всеки един позиция. Трябва да има глас хората. Да, според мен трябва да бъде. Ами за да има по-реален вод да бъде. Да се вземе мнението от всички. Не мисля. Защо? Ми човек трябва да е свободен да избира какво да прави. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.